сълза. И трите куршума чисти. Чакай малко да изтени, ще видим. Няма по-чисто. Че аз какво да чакам, като го виждам много добре. Разкошно. Такова нещо аз при живота си съм лял много пъти. Глава, сърце и крака чисто. Чисто, да. Не, дай на мен, вземи това нещо. При тебе знаеш ли какво се случва в момента? Ще ти кажа веднага. Тези треперения, тези топли вълни или може би тези студени вълни или в краката, където усещаш треперения или изведнъж да ти се подкосяват краката. Дигаш кръвно. Дигане на кръвно от сърцето, може би леко ти излиза извън ритъм или ти притъмнява. Това е така нареченото, където жените влизат в менопауза или в променят ти се в критическа. Точно така. И какво се случва там? Това са точно типични симптоми на това нещо, което се случва при 100% от всички жени. Ти преглед на щитовидна жлеза, хормони, тестови правила ли си? Изследвания в лаборатория. Да. Нормата. Доплер на шията. Шията, да. Нямаше на доплера нищо. Чисто. Чисто запушени артерии, нещо такова. Не, това е когато имаш някакви тромби са прави. Тромби, да. Няма. Това е доплер, няма нищо. Няма. Или за съдов хирург. Съдов не съм, само там трябва да отида. Значи при теб има нарушение най-вероятно на хормоните има, защото те се променят, но на парасимпатикова система. Тоест ти имаш проблем в нервите. Ти си за невролог. Много съм си спокойна. Не си спокойна въобще, човече. Въобще не си спокойна. Това ти са симптоми точно на това нещо. От нерви и от стрес. Ти затова не можеш да стоиш спокойно, постоянно се чудиш къде да се движиш и какво да правиш. Дигани рязко на кръвно, сърцебиене, парени в краката, топлини, имаш ли парени или на стъпалата, имаш ли? Имам. Така. А като мравучкани така да ти се движат? Само горещина. Топли вълни. Топли вълни не изгарят ми стъпалата. Така. То енергията. Все едно има огън. Ето това е. Промяна в хормоните. Да. Точно така. Оттам ти идва всичко, човече. Точно оттам ти идва целият проблем. Сега ще го обърна при тебе. Добре. Ето го, чист огледало. Виждала ли си? Да. Ето. На главата, на сърцето и на краката. От това по-чисто и по-хубаво какво да ти каже и какво да ти покаже. Ето го от едната страна. Ето го и от другата страна. Ето го. Гледай. Никакви форми, никакви знаци, никакви букви, никакви изображения. Никакви. Тук говорим, ако ти се притесняваш за наличието на нещо лошо, няма. Тук проблема е в здравето. Т.е. това, което се случва с тебе, ти си за невролог, сърце, Здраво е сърцето. Да, сърцето ти е здраво, но на моменти ти излиза извън ритъм или ти притупва сърцето. Пиех за пулс, обаче вече ги намалявам. Пия за пулс, тя ги намалявам. Ето за това говорим. Здраво ми е сърцето, па пия за пулса. Те го казаха евентуално превентивни мерки. Не. Ти излизаш извън ритъм, Тони. Нека да си бъдем честни и откровени и да ни се залъгваме, защото симптоматиката е това, което показва твоето тяло и симптомите ти, които чувстваш и които усещаш, говорят точно за наличието на тези неща. Така, а сега пия